За да направи ли, значи? Ма къде ще ги хвечи, но може да се сложим от звънете. Здравейте отново, уважаеми зрители на Близо ТВ. Преди малко приключихме с предаването за пълните деца на България. Сега ни предстои едно специално издание, което е посветено на отбора на Съндърланд и разбира се на фенклуба на Съндърланд в България. Тук имаме гости от, специално от Англия, които вчера кацнаха на летище в София и ние специално ги посрещнахме, най-хубаво и на Алин спретнахме. Сега ще ги помоля да се представят, разбира се, на нашите зрители. Заповядайте, имате думата, представете се на зрителите на Близо. Благодаря. Ние очакваме вашите въпроси по принцип, не знам точно. Ние сме от Съндърланд, аз съм англичанин, това е баща ми. Аз не мога да ходя много мачо в Съндърланд, но той има сезонни карти всяка седмица. Бяхме заедно и с Радо на Уембли и това беше страхотно. Сега изгубихме срещу мачата си, който нали, малко тъжно, но беше страхотен евент като цяло. И сега срещу Ман Сити, Ман Юнайтед, Челси и тези резултати, които ни пазиха в Висша лига, това просто беше уникален край на сезона. И сега сме много щастливи фенове. Ще ти помогнете да се представиш. Здравейте, аз съм Радослав и съм един от основателите на фенклуба на Съндърланд България, който вече съществува една година, скоро имаме рожден ден. Идеята ми за създаване на фенклуб се породи от това, че забелязах, че не съм единствения фен на отбора. Аз харесвам и подкрепям черните котки от вече 15 години. Малко дълга историята ми, както още станах фен на Съндърланд, но наистина вече 15 години подкрепям отбора и със всяка изминала година любовта ми към клуба расте. И също така, преди да създам фенклуба, основахме и футболен отбор, аматьорски черните котки, който се състезава в английската неделна лига. Там са приятели, повечето от тях вече също фенове на отбора покрай мен се запалиха. Както вече разбрахте от предното предаване, от преди два месеца стартира и детската футболна академия за Съндърланд България. И с всичко, с което може, фенклубът ще помага за развитието на академията. Страхотно. Именно това имат нужда децата от подкрепа, защото подрастващите години са най-важни за развитието на футболистите. Нашия гост от Англия също да се представи. Ще помоля да... Да. Да ни превеждаш. Basically, just to introduce yourself a bit, say something like so. English. Yeah, of course, got a bit of a translation of from. Well, my name is Dave. I've lived in Sunderland all my life. I've been a Sunderland supporter all my life, and always will be. And I think this thing, this academy, what you're doing at the moment is a fantastic idea, and I would like to get involved in it to bring the youth of Bulgaria hopefully up to achieve their dream of playing football in hopefully the English Premier League. Казвам се Дейв, винаги е бил фен на Съндърланд от дете, баща му беше фен целия живот и винаги ще е фен на Съндърланд. Дойде в България на гости и много се вълнува за академията на Съндърланд и много се вълнува и иска да помага с всичко и просто да гледа как да растат децата и може би някой ден стискаме палци да играят в Англия и за Съндърланд в Висшата лига. Истина, страхотно ще е това се случи. Ти вчера бе на дебютния мач на академията на Съндърланд. Да. Как се видя двобоя? За съжаление малко закъснях поради ангажименти, но последните 10 минути, които наблюдавах, двобоя ми се видя доста напрегнат, интересен. Момчетата бяха много надъхани, тиха да покажат най-доброто от себе си и го направиха, като за първи матч се представиха страхотно, искам да ги поздравя. За съжаление загубиха с 3-2, но им личи, че имат голямо желание и съм сигурен, че със всеки изминал матч резултатите ще се подобряват и победите ще дойдат. Със сигурност. Истина, така е. Когато не игра в футбол, то не е падал. Разбира се, да ви попитаме за сезона на Съндърланд. Какво е вашето мнение за този изстрадан сезон на черните котки? Беше... не знам дали ще преживея още един такъв сезон, често казано.
беше, не знам, косата ми още не е бяла, но много съм близо до такова нещо. След един матч бяхме събрали с Радо даже и момчетата от клуба срещу Тотнам и почнахме така страхотно. Това беше като нашия късмет за сезона. Бихме един гол и след това паднахме с 5 на 1. И това беше пълен кошмар. И това е като цяло, това беше целия сезон. Но накрая срещу Everton, пак с лош късмет, автогол, паднахме 1 на 0. Но след това, не знам, намериха нещо, просто не знам, от Господ нещо. Бихме Челси на Стамфорд Бридж с Ман Сити 2 на 2. Бихме Юнайтед на Олд Трафорд, Кардиф 4 на 0. Много лесно ги бихме. И след това Уест Бромвич Албион и останахме в лигата, който е просто... Това е уникално за всичко, за нас като фен, за академията, за клуба, за абсолютно всичко. И това е в Съндърланд като религия, това е вдига атмосфера в целия район. Не е само за феновете, това е всичко, бизнес и всичко. Това е, всичко зависи от футбола и от Съндърланд там. Това е нещо огромно. И това е просто... Сега сме много щастливи. Нямаме търпение за новия сезон да почне. Сега така свършвам, нямаме търпение за новия сезон да почне. What are your thoughts on the season? You know, it was a crazy season, and what you know, just a little summary from yourself about the Sunderland season. Well, it's a typical Sunderland season actually. I've been supporting them all my life, like you say, and it's just full of ups and downs all year, but this year in particular was crazy. Even myself, and I'm an avid Sunderland fan, I really thought after the Tottenham game that we were dead and buried basically. We win the championship for the first time in 7-8 years again. But Gus Poirier, he called for a medical and he got a medical. How he got it, I do not know. But we upped our game and we are still in the Premiership where we belong. And hopefully he can stabilise the club the next 2 to 3 years, bring in some good players and we will be a mid-table come hopefully top 10 football team in the foreseeable future basically. That is what I want. Да, каза, че е типичен сезон за Сандърланд. Може фантастично да играем един матч и след вашия матч да падаме с 5-6 гол, което е просто... И затова Сандърланд винаги ни е доста. И просто много е... Това е любовта с Сандърланд, но каза, че по принцип, като и аз казах, срещу Тотнам, след матча с Тотнам, и всеки фан мисля, че сме в чемпионшипа вече и сме просто аут. Но Густаво Поет, call for a miracle, не знам на български точно, но нещо да. И това е станало и прекрасна работа и от клуба, от момчетата, от Густаво Поет. И сега просто следващия сезон да сме в примерно първите 10 от Висшата лига и може би по-нисок, така че хубави неща в бъдещето за Сандърланд. Да, но същия въпрос е за теб. Ами, аз както споменах, вече от 15 години съм фен на Сандърланд и може би това е най-интересният и най-напрегнатия сезон, който съм наблюдавал. На мен косата вече започна да ми погледава. Наистина, да. Победихме, направихме дубъл срещу Нюкасъл, вечния враг. Разгромихме ги за втора поредна година на техния собствен стадион с 3-0, което е нещо уникално за района. Феновете там го приемат от една страна, феновете на Кесла го приемат много трагично, като феновете в Сандърланд са супер щастливи. Това е може би събитието на сезона. Играхме финал на Уембли за купата на лигата. Бяхме там тримата заедно и Дани, който разбира се. Дани, който е председател на фен-клуба, той е в Лондон. Четиримата бяхме заедно там и беше уникално целият уикенд. Навсякъде из целия Лондон всички бяха в червено-бели тениски и може би до влизането на стадиона не бяхме забелязали фен на Манчестър Сити. Целият Лондон беше червено-бяло. Беше уникално. Също така играхме четвърт финал за купата на FA Cup, най-стария турнир, футболен турнир.
Също така и края на сезона беше инфарктен. Аз съм голям оптимист винаги, много вярвам в момчетата и никога не съм мислил, че мога да стигна до там, че ще изгубя надежда и че ще се предадем. И ние го направихме, не знам по какъв начин. Като погледнах какви мачове ни предстоят 5 кръга преди края, почти бях изгубил надежда. Но, както казах, става път, трябваше ни чудо, момчетата го намериха и оцеляхме. Завършихме 14-ти и се надявам с лицето на Гостал, което с неговата помощ, ръководството, отбора да върви все нагоре, защото го заслужава. Както казвам в Англия, Съндърланд е един от спящите гиганти. Може би не много хора в България знаят, че Съндърланд е 6 пъти шампион на Англия, носител 2 пъти на FA Cup и до към първата световна година един от най-добрите отбори в Англия. И съм сигурен, че ще дойде времето, когато отново ще се навърха. Рано или късно. Като споменай за това, което искам да ви питам, това ли е правилният човек, който да е работи? Абсолютно съм убеден, да. Той е човек, да надявам се да остане при нас, защото се появяват слухове, че вече от по-големите отбори искат да го привлекат. Но разбира се, има много работа, която трябва да се свърши в отбора. Предишни сезони допускахме много грешки в трансферната политика. Привличахме много футболисти, които бъдеще се оказаха несполучливи трансфери. Надявам се, че той ще направи тези трансфери, които ще помогнат на тима да се установи в горната част на половината и да се развиваме. Вашето мнение, Костал Поет, трябва ли да остане начало? Да, да. И срещу мен даже само веднъж от сезона бях сигурен, че той не е човек. Това беше срещу Уест Хъм и това беше най-големият матч, това беше 3 точки от матча. И Густаво за формацията бяхме с 4, с 6 защитници. Те бяха 4, но с 2 пред. Да, и викам, какво става, нали, защото ние трябва 3 точки с дефенс, с тия тактик, няма как да стане. И паднахме и викам, не, това няма да стане. Но след това той е намерил... Той просто се опитва с различни тактики, нали, всеки матч. И най-накрая е намерил правилния 11, който и сега. Само едно нещо за сезона говорихме. Хората казват, че лош сезон, нали, защото бяхме там на дъното и така нататък, но като цяло, нали, Радо каза, даже беше добър сезон, дъбъл срещу Ньюкасъл, бихме Челси, бихме най-големите, финала на Уембли и така нататък, така че беше добър сезон и Густаво Поет е човекът за мен, 100%. What are your thoughts about Густаво Поет and is he the right person for the job? My thoughts on Poyet is, yes, I think he's the right man for the job, but in English football, unfortunately, it's a result business because there's that much money involved. I just hope he does get the right and the amount of time needed, because I really believe it's a two-year plan, at least, to get someone back to a mid-table side and challenging on a regular basis for honours and to stop being our yo-yo club, like people call us, up and down club, so I think it's a cheerier plan and hopefully gets that time, yeah? Да, Густаво е човека и за Дейв, само че се надява да има време, защото в Англия менеджери там, зависи от резултати, може да има 5-6 лоши резултати и изгубят позицията и трябва да има време. И по принцип, горе-долу има 2 години като ребилд, не знам, имаме много поднаем играчи и така нататък, но надявам се да има достатъчно време да направи клуба успешен и да сме пак на Уембли в финали и да сме не в такава ситуация, като този сезон на дъното. Relegation battle. Алекс? Аз искам да кажа, че сигурно този матч между Уест Хем и Съндърланд прилича на този между Челси и Ливърпул.
който се игра на стадиона на Ливърпул. По какво толкова ги оприличаваш двата двобоя? Ами, че Съндърланд са играли много в защита и Челси много в защита. В крайна сметка Челси победиха с 2-0 с много голям късмет. Интересно мнение. Искаш ли да задеш някой въпрос на нашите гости? Да, сигурно Челси загубиха от Съндърланд много спорно след тази дуспа. Ами много хора казват, че е спорно, но много такива отсъждания имало срещу нашия отбор, спорни. Така че в висшата лига всичко се връща. Може би е било време черната котка да мине по пътя на Челси и да загубят за първи път в историята на Жозе Мауриньо като домакин на Стамфорд Бридж в висшата лига. Това е първата му загуба и аз се радвам, че именно Съндърланд е нанесе. Фен на Съндърланд, но ще отговоря на въпроса като neutral, нали? Гледах реплей на ситуацията с Джози Алтидор и за мен абсолютна дуспа 100%. Това е. Това е. Просто това е дуспата и целият сезон получихме червени картони за... Имахме много лош късмет и това може би имаше някой, който ще дава дуспа, някой, който няма да дава дуспа. И слава Богу, че на този ден късмета беше с нас, но като гледах от angles на различни там реплея, за мен е дуспа. Те имам нещо спорно. Alex is asking about, you said about against West Ham, it was very similar against Chelsea-Liverpool when Mourinho wanted to kill the game, very defensive, and then he said it was very lucky they actually won against Liverpool, they beat them, but it was very lucky. He said, from there, this with Sunderland, he said it was the same, we beat Chelsea, but it was lucky, and that penalty, he's not 100% convinced that it was a penalty. What are your thoughts on that? On that game, in particular? Yeah, on the actual penalty. Was it a penalty? Was it not a penalty? You know, was, penalty, I agree. It was a 50-50. It could have been given. It could not have been given by some referees. But I've seen penalties given for far less things. But yeah, we were lucky, I suppose, to for that penalty. But in the season we had, no luck whatsoever, and all of a sudden, our luck just changed in that game, I think. Our luck changed when Conor Whitman come back to scoring against Man City. But for the first three quarters of the season, we had no luck whatsoever. Every 50-50 ball went to the side, and it just looked doomed. The season looked doomed. And then, so I would say, yes, lucky, but we deserved that luck, because in a season, everything it swings and runabouts and it evens itself out. So that's my thoughts on that penalty, really good decision. Мисля, че тайно говори български, защото повтори всичко, което казах от целия сезон, като имаше ситуация 50-50, нали, винаги ние бяхме с лошия късмет и другия отбор получиха тия решения за дуспи и така нататък. Само, че с тази дуспа специално, пак за някоя дуспа със сигурност, нали, не сме фенал на Съндърланд, но това 50-50, това и пак късмета беше с нас и някой може да не дава дуспа, някой може да дава дуспа и слава Богу пак Дейв каза, че късмета беше с нас, но за огромна част от целия сезон лоши късмет беше с нас, така че нещата станаха равни накрая и получиха малко късмет. Така че. Алекс, така отново зачекна темата за съдийството и спомена, че това е един реванш. Как гледате на съдийството като цяло в Англия? На последните години така са доста оплаквания има от по-скромните отбори, че съдиите подкрепят. Ами може би наистина има нещо такова, по-големите тимове да се подкрепят повече от съдиите. Аз лично почти никога не оспорвам съдийски решения, защото те също са хора, не могат да видят всяка ситуация на терена. Много е трудно. Така че това не е най-важното.
разбира се, понякога повлияват на играта, но всичко е до късмет. Но не с... Специално в Англия не мисля, че има толкова фрапантни грешки на съдиите и че се правят с умисъл. Случват се, разбира се, те са хора, но според мен не са с умисъл. Вашето мнение? Не разбрах въпрос. Че съдиите в Англия бутат по едно рано така на по-големите отбори в дадени ситуации? Според мен пак... Много е трудна работа, но все пак те получават пари за тази работа, така че трябва да вършат нормално. Все пак, не че сме от по-малък клуб, но има няколко там решения, които беше преди даже 2-3 години времената на Алекс Фъргюсън, той като цъка на часовника и прави такива глупости. Той много решения за тях, много голям късмет и те според мен рефериз бе някакъв страх от Алекс Фъргюсън, не знам. Но днес, този сезон, не мисля, че имаше толкова сериозни грешки от тях. Имаше няколко такава за дебат, но не са... се решиха резултати, точки, нещо. Не беше нещо от този сезон, честно казвам. Не случайно дори имаше преди години така един плащ на Хауърд Клеп, облечен с екип на Манчестър Юнайтед. Да, виждали сме го. Този ред на мислене ви зададе този въпрос. Не ето на Дейв за... Talking about what are your thoughts about the referees? Do you think they favor the bigger clubs with some of the decisions they make? It's a bit of political on that one, isn't it? Because, I mean, in relation to his question, where they went our way for something, and usually it would go towards... Yes, I would say, I think the big 4, 5, 6 do, in general, get favoured from the referee, but I say it's a thing you can't really say, but yeah, it's like you say about when you mentioned Fergie time, it always seems to happen when he was there. Yes, in a short answer, but yes, I think that the top six clubs do get favoured from the referees in a 60-40%, basically, something like that, you know? Да. По принцип, големите 6 в Висшата лига имат, по принцип, не 50-50, а 60%, не 40-60% за по-големите. Така се вижда и, по принцип, преди с Алекс Фъргюсън, като Фърги тайм, но сега по-малко няма нещо, което много драматично. Аз се радвам, вече го няма отстрани, няма вече първи тайм. Също време, извинявам се, че те прекъсвам. Алекс, ти спомена за дуспата на Съндърланд срещу Челси, но аз сещам за една друга спорна ситуация на мача между Челси и Уест Бромич. В 93-та минута дадоха дуспа за Челси, която беше много по-спорна и резултатът стана 2-2, изравниха. Така че в Англия всичко се връща. Да, точно. Друг въпрос е интерес от теб. Съндърланд, според вас, големите отбори подцениха ли ги и спечелиха ли лесно срещу тях? Ами, не вярвам някой отбор в Висшата лига да подценява друг, защото се вижда, че постоянно могат да се случват изненади. Лично моето мнение е, че Съндърланд заигра много силно накрая и може би беше един от най-силните отбори в края на първенството и съвсем заслужено победихме и на Олд Трафорд. За малко изпуснахме победата на Етихад, изравнихме в последната минута. Победихме Челси на Станфорд Бридж, взехме си мачовете вкъщи. Играехме страхотен футбол и съвсем заслужено победихме. Не мисля, че отбор, който се състезава за титлата като Манчестър Сити и Челси, биха си позволили подценяване на този етап от сезона. Това е битка за титлата. Абсолютно. Английската Висша лига, това е най-гледана лига на света, това е най-добрата, това е най-интересна, защото Кардиф, паднаха много, Кардиф срещу, примерно, Манчестър Сити,
не се знае какъв ще бъде резултата. Винаги един отбор може да бие друг и затова хората го гледат. Това не е като, примерно, на лига, пак страхотни играчи, отбори и така нататък, но по принцип Реал Мадрид среща на другите, нали, освен Барселона или Атлетико този сезон. По принцип не е толкова, няма драма толкова, но в Англия, пак в Съндърланд, ние просто влезнахме в страхотна форма и момчетата, играчите искаха да играят срещу по-големи отбори, а не малките, защото ние като играем срещу по-големите, we up the game, ставаме по-сериозни и вярваме, че може да биеме. А според мен срещу по-малките, да кажа, нещо, дали мислят, че лесна победа, нещо, не знам, не мога да кажа, но нещо не играят както срещу по-големите. И не, че по-големите играят слаби срещу нас, ние просто играем страхотно и много силно играем срещу тях. Допълнението, ако ти попиташ за панелката, видиш, че са много интересна днеска, дали някой от легендарните днески на отбора в близкото минало. Да, да, да. Just first, about bigger clubs, do you reckon? When they play Sunderland, they underestimate Sunderland, when they play bad, or because we have better results against the bigger clubs, so what's the reason for that sort of thing? What's happened this season, my theory on it anyway, is when the bigger clubs come to Sunderland, they come to win. So they come and attack, and that leaves space for us to counter-attack, and we can do that quite well. When the smaller or the so-called smaller clubs come, they come to get a point. Basically, they come with 10 behind the ball. And unfortunately, at the moment, we haven't got the capabilities of breaking a side down who comes for the point. So it's normally a point, and that's why we've got a better chance of beating the big sides. Or so they think the counter-attacks or the leave of space. That's me theory. Като играем срещу по-големите вярват, че играят за победата и остава място за контратак. И Съндърланд, ние така много добре играем контратак. И като играем с отбори около нас, те играят, те идват за битка. И те, нали, няма много атак, няма и става голяма битка и те с една точка са доволни. И Съндърланд този сезон нямаха, ние просто не можехме да играем срещу такива отбори и затова или паднахме, или свърши с една точка в матча. Така е, they have the outlook. Но за фанелката, he's just asking about the shirt, where does it come from? I mean, what's the story behind this particular? Well, it's just our last success our major success was in 1973. This is the 1973 FA Cup final shirt. So I love it. Until the next one comes along, which hopefully it will be very soon. На български радъм точно за фанелката има, може по-добре да го кажа. Да, ами тази фанелка от сезон 1973 година, когато е последният трофей на черните котки. Съндърланд тогава от втора дивизия побеждава шампиона на Англия Лийдс с 1-0 на финала. И до днешно време това е считано като най-голямата изненада в турнира, в историята на турнира. Наистина това е успех, за който все още се говори в града и между феновете. И тениските наистина са страхотни. Много уникална тениска. Той ми каза, че няма да я сменя, докато не вземат с нов. Трябва да пожелаем хора да вземат нов такъв, за да има още. Още ръка. Подостига. Да. Алекс? Съндърланд ще се опитат ли другия сезон да пробият в европейските клубни турнири? Ами тази година за малко да го направим, ако бяхме спечели до финала, щяхме да играем в Европа. Ами винаги съм се надявал това да се случи един ден, живот и здраве съм надявал да се падне срещу някой български отбор и да ги гледаме и на българска земя. Много ще се радвам. Отбора има потенциал наистина. Разполагаме с страхотна база, страхотна академия, откъдето постоянно излизат добри футболисти. Така че ако се вземат правилните решения през лятото, което се надявам, не бих се учудил до година да се борим
за първите 6 места. Аз само да повторя точно това за лятото. Всичко зависи от лятото. Ние наистина имаме уникален стадион, академия, всичко там. Фенове, всеки матч 45 000 на стадиона. Това е защо да не играем в Европата. Но абсолютно всичко зависи сега от Густаво Поет и лятото, колко пари ще има за трансфери, какви играчи ще купува и надявам се следващия сезон да почваме точно както свършихме тази сезон, тази форма. И ако почваме така, наистина ще играем в Европа. Ти ще се радваш ли на едно непълно участие на синдрома срещу български отбор? О, да, много ще се радвам. Да, това ще е страхотно. Това не е само за мен, нали, лично, но това за академията си тук, за фенклуба в България, за абсолютно всичко. За Лотендори. Това ще е страхотно. Do you think that Sunderland can challenge next season? Do you think we can challenge to get into Europa League? I think next season is probably one season too early, but definitely I would be very happy with a stabilised mid-table finish next year. If we buy well, we need 3, 4, probably 5 quality players. At least it's one centre half, maybe two. A nice creative midfielder, another striker, and Andy another really. I think that's a dream too for the many fans we've got. But a nice stable mid-table finish would be very nice. And then, like I say, the two-year plan after that would be to challenge for maybe Europa in the cup football. Yeah, that would be fantastic. Още рано за Европа, защото имаме 3, 4, 5, 6 играчи липса, имаме защитата, атаката. Голям проект, там много играчи ни трябва, така че може би един сезон малко по-рано, но след новия сезон, защо пък не? Искам да те попитам, така си тук в ролята си на секретар на отбора на фенклуба на Сандърланд, да ни разкажеш малко повече подробности за самия фенклуб, как могат евентуално нашите зрители така да станат част от този фенклуб, какви мероприятия предстоят за вас в близкото бъдеще? Ами, както споменах, фенклуба съществува официално от вече почти една година. На 24 май ще честваме, имаме рожден ден. И идеята беше между мен и Дани, който е председател, той живее в Лондон. Запознахме се преди, може би, 6-7 години. Разговаряхме за отбора, мислихме, че сме единствените фенове в България. Постепенно с подобряването на интернет връзките и социалните мрежи открихме, че има доста фенове за наши изненада и естествено ние се радваме за това. Има много фенове на отбора и свързахме се с тях и създадохме официално фен-клуба. Много често се събираме да гледаме мачовете на отбора заедно. Направихме един футболен матч между фен-клуба на Сандърланд и фен-клуба на Ньюкасъл България. Отново благодарение на организацията от Пламен Божидаров, който е вице-президент на Българска асоциация по мини-футбол. Посетихме матч на Уембли. Възнамеряваме през септември, може би, новия сезон да посетим и Stadium of Light. Силно се надяваме. Аз съм бил веднъж там. Уникално място. Феновете са толкова гостоприемни, живеят за футбола, за самия отбор. Това е най-важното събитие за седмицата, матча, който ще се играе в събота и в неделя. Съгласен съм. За вас, какво е да бъдеш част от тази атмосфера на Сандърланд, да си на стадиона на Stadium of Light, да си сред свои така подобни, които заедно подкрепяте любимия отбор? Няма нищо, просто няма такова нещо. Като бях детенце, бях на матч на Брокър парк и често ходихме в Брокър парк. И като отиваш веднъж, това е, просто знаеш, си част от фамилията, нещо просто е, не мога с думи да обяснявам как се чувстваш на стадиона. Всеки викът, всеки са заедно.
няма нищо лошо в хората изобщо, само имат отиват там за да викат за Съндърланд, това е. И само за това говорят и в района, в града, отиваш до магазина за хилядата примерно и почва да говориш за клуба с може да стара жена на касата, нещо. Всеки просто живее за такова нещо и да си част от това е нещо уникално. Пак сега, като бяхме в Лондон, на всяка хора с червено и бяло, пееме нашите песни, уникално беше, даже, като каза Радо, нямаше фенове на Манчестър Сити до преди мача и казахме, не Лондон, ама Сонда Лондон, защото на всяка червено и бяло. И това е нещо, пашън, не знам на български точно, това е хората само живеят за това и наистина само за това живеят. Точно като семейство. What does it mean to be a fan of Sunderland and just to be, you know, at the Stadium of Light and whatnot, and just part of the whole group? What does it mean to you and to the other fans? Well, it's hard to explain to somebody who doesn't live in the North East really, because it's the passion and the excitement what Sunderland, the club itself, them 11 players who run about the pitch, they just don't understand, like somebody from outside, what a lift it gives to the people of Sunderland. If they get 3 points, everybody's happy, not just the men, the women, everybody, people at work, the week goes quicker and it's just massive, and it's difficult to sort of tell people, or for these outsiders, I'd call them, to understand what a lift it does give. It means everything. Football in the North East, in Sunderland, in Newcastle as well. It is, it's huge. It's the number one thing. What you get out of bed for at the end of the day. That's it. That's how bad it is. That's how crazy it is. That's how much success. That's how much we need success in the North East, and we deserve it, because the fans are fantastic, man. Да, точно, както казах, наистина мисля, че разбира български. Само живеят за това нещо, не е само в Сандърланд, пак Мидълсбро, Нюкасъл, там в нашия край. Хората само излизат от леглото за това нещо, за клуба. И примерно Сандърланд да печелят 3 точки, вдига атмосфера в града. И примерно в понеделник сутрин не е много тежко в работа, защото победихме и всички вдига атмосфера в целия район. И това пак не е много лесно с думи да обяснява, нали, да се обяснява, защото трябва да си там, да преживееш това нещо, да видиш хората, как да гледат в очите, как се чувстват. И с думи е много трудно, но за района, за хората там е най-важното нещо на света. Аз искам да попитам един въпрос, Радо. Защо точно на 24 май сте го организирали? Не се навършва 1 година и всеки значи на 24 май хем има празник, хем е финал в Шампионска лига. И така се случи. Тогава ни одобриха. На 24 май получиха официално писмо, с което ни признаха като официален фенклуб на отбора. И тази дата приема като наш за рожден ден. Може би има и някакво съвпадение с друг български отбор, като дата е рожден ден, но наистина се получи случайно. Сега темата е Сандърланд, няма да коментирам. Други отбори, други въпроси? Това е малка шега. Чуда се някои от феновете на Сандърланд броили картоните на Ли Кетър, но... Със сигурност има статистика. Аз лично не съм ги броял този сезон колко са, но си спомням поне за 1 или 2 червени и има над 7-8 жълти. Само за този сезон. Подобрявам се играта, не прави вече толкова глупави нарушения и се надявам, че със всеки изминал сезон ще става все по-добър футболист и ще взима по-добрите решения на терена, защото той изгаря в играта и понякога прави ненужни нарушения, които костват неговото изгонване и някоя друга точка на отбора. За картите,
достатъчно бяха. Но с Густаво Поет, наистина той играе с главата, не с сърцето. А проблемът с Ли Кетърмо е, той като изгуби топката, нещо, не знам, изобщо изгуби мозъка и само бяга и ще убие някой за топката просто. И изобщо не мисли и само влиза. И той има... Всички знаят Ли Кетърмо и ние винаги казваме, като гледаме примерно Уейн Руни, като го рете някой и получава жълт картон или само така. Ли Кетърмо, като рете някой веднага черен картон. И, но пак ще повторя за Густаво Поет, нещо с Густаво и Ли Кетърмо са разбрали страхотно и Ли Кетърмо този сезон страхотно игра и нямам изобщо проблем с неговите карти. Екзивният трансфер в прозорец беше много близо до трансфера в Сток Сити. Аз се радвам, че го задържахме, защото лично моя мнение е, че той ни спаси сезона накрая. Игра страхотно последните пет кръга и е в основата на успехите. Има място за него. Абсолютно. Ще го задържим и се надявам, че повече няма да получава толкова глупави картони. Добре, искам да ви върна малко и за историята на Сандрон, да ни споделите. Има ли такива големи играчи, да речем като Ренгис, които прекарват цялата си кариера е само в Сандерман, милеят за този клуб и на всяка цена бих останал един град за него, дори в долните дивизии, ако се не налага. За съжаление, последните години няма такива футболисти, както почти навсякъде в света по футболните отбори. Много футбол става много зависим и от парите, за съжаление. И така се получава, че всеки футболист на 2-3 години сменя отбора. Аз си спомням за Фил Барзли, който от 2008 година в отбора и все още е. Най-вероятно ще напусне може би този сезон, но той е един от тези футболисти, които съм сигурен, че миля много за клуба и винаги се раздава на терена. Спомням си матча на Олд Трафорд, полуфинала, реванша. Той отбеляза гол в 119-та минута, който ни хвърли в екстаз. И си личеше как през целия матч той много искаше победата и се хвърляше навсякъде. И той е един от футболистите, които милее за клуба, но най-вероятно в края на сезона този трансферен прозорец ще бъде продаден. Вие помните ли някакъв легендарен футболист? Ами да, за мен, за Бартли, той страхотно се оправи този сезон, защото предишният беше, не знам какво ще да стане с него, но този сезон нещо се връща и страхотно е играл и той даже е бивш футболист на Манчестър Юнайтед, но той се връща така в форма, уникално за нас, но аз, моя любимия ми играч, който за съжаление не е в Сандърланд вече, а той още е млад, Джордан Хендерсон, той е в Ливърпул, но той беше тайно на Уембли и с феновете не е в нали, директор с бокс, защото той беше с феновете на стадиона. И той обожава Сандърланд и той има респект от всички от Сандърланд. И само пожелаваме успех и той ще трябва да гледаме този човек на световно, той страхотно ще се оправи, защото той нон-стоп. И още един друг, който ще супер става на световното, според мен, Миньоле. Той е страхотно, пак той е уникален. Пак за съжаление, като каза Радо, като някакъв по-голям клуб идва с парите, ние просто ги продавахме тези играчи, но пак ние бяхме с малко трудности и да, примерно за Хендерсон, пак да играе в Шампионска лига и да играе за огромен клуб като Ливърпул. Ние само пожелаваме успех. Той е човек от нашия град, така че само успех пожелаваме. Ще дейте ни скажи. Any kind of favorite players or legendary players who have sung them the whole lives or one of your favorites that know could be back from the past or from that, you know, from Quinn's time or whatever? My all-time favorite player was Gary Bowen.
played for Sunderland. He's the only player, to my knowledge, who's never ever missed a penalty in professional football. he was a superb player. He was Sunderland through and through. So he's my favourite player. Like sort of hero when I was a kid. Present players, obviously Kevin Phillips was absolutely superb for us. Kevin Phillips and Niall Quinn together. Niall Quinn off the pitch as well has done a lot for the region. He's a superstar as well, Niall Quinn, like, great man. I've met him a few times and he's such a gentle giant really, he's a rugby player. Present days now, my favourite player who's playing for Sunderland now at the moment is without a doubt Mr. Cattermole. I love his style, I love his play, I love the way he gets himself about, and hopefully this next year the referees will leave him a bit of it, because he's I think he's been hard done by the refs, and his play is just superb. The performance against Cardiff when they were big Cardiff 4-0 was just outstanding. I've never seen a player play a perfect game of football, and he played that perfect game of football like him. So yeah, he's my favourite player at the present. Yeah. Като легенди и като беше дете, героя на Дейв беше Гари Рао, и откакто помни, никога не е спуснал дуспа и той е наистина легенда. Филипс, Найл Куин, Кевин Филипс. Филипс до сега играеше професионално. Той наистина с Найл Куин вкараха много голове, даже най-добрата спомня на Stadium of Light и моята с Куин и Филипс. От тогава нямахме никой да вкара голове като тях, но и след това Найл Куин стана и собственик на Сандърланд и той наистина ни спаси с проекти и той живее там в Северо-Истока и той е много-много важен човек за клуба, не само в мачове, но и сега Ли Катърмол е любим играч на Дейв, защото той пак е момче от Северо-Исток, той много добре разбира какво означава да играеш с фенатите на Сандърланд и за хората и просто е перфектен играч и се надява следващия сезон да не получава толкова карти, да остават човека да играе в футбола, а не само да го гонат. Да, но, за съжаление, този интересен разговор върви към своя край, тъй като времето ни изтече, но пък станахме свидетели наистина хубав разговор с вас. Вие имате много какво още да разкажете за Сандърланд. Може би за бъдеще ще направим още едно предаване да разкажете за Сандърланд, какво ще имате да споделите за този голям английски клуб. На зрителите на Близо TV, аз ще пожелая приятна вечер. Аз бях Александър Марков от BG Sport, където мога да чете всичко свързано с Българска асоциация по мини футбол. И дам финалните думи на нашия колега. Аз съм Александър Гаврилов и ни гледайте другата сряда от 18.30 по Близо TV. Довиждане! He's a little star. Не е популярния водещ. Валют предложение вече от